Обичаш ли домашно приготвена храна? Вкусна и без излишни мазнини. Сега имаме изкусителна оферта за теб. Представяме ти най-новия съд на Делимано. Фестиво Пен. Електрически тиган с стъклен капак. Един съд за много видове готвене. Печеш, пържиш, задушаваш, правиш пица, палачинки, омлети. Да, Фестиво Пен е специален. Не чакай. Вдигни телефона и поръчай своя Фестиво Пен сега и получаваш подарък. Кулинарната книга на Делимано с 60 уникални рецепти. Аз съм много вдъхновена от последната част на книгата, там където се говори за десерти. Значи тази храна винаги става много вкусно, но в Фестиво Тигана става по-бързо, по-вкусно и никога не загаря. Наистина е много вълнуващо да стоиме край съдовите, които дори могат да се сложат на масата и да се готвят пред погледа на гостите. По принцип, вкуса на храната е по-добър тогава, когато се готви в керамичен съд. Една гозба в Делимано съд може да се сравни само с една много добре изпята песен. Удобно е, че може да се извади от основата и е удобно, че се почиства по толкова лесен начин, защото може да го имаш много дълго време. Вдигни телефона, поръчай своя Фестиво Пен сега и получаваш подарък. Кулинарната книга на Делимано с 60 уникални рецепти. Готви бързо, вкусно и здравословно. С електрическия тиган Фестиво Пен получаваш и капак от огнеупорно стъкло. Лесно печеш, задушаваш, пържиш или просто притопляш. Вземи своя електрически тиган Фестиво Пен. Имаме и изненада. За членовете на клуб 5 звезди, Фестиво Пен е с отстъпка 20 лева. Още не си член на клуб 5 звезди? Няма проблем. Обади се и попитай нашите консултанти как да влезеш в клуб 5 звезди.